Какво ще се случи? 14 януари. В следващия епизод на турския сериал «Шербет от боровинки», излъчващ се всеки делник от 22:00 до 23:00. По Диема Family. Нурсема казва на майка си, че ще участва в изложба и я моли за подкрепа. Пембе й казва едва ли не, че нищо няма да стане от нея. Нурсема се разстройва и заявява на майка си, че Кавалджам, която толкова не харесва, подкрепя Доа във всичко. Кавалджам звъни на Пембе и я кани на вечеря. Абдулах забелязва, че Нурсем е разстроена. Разпитва я какво й има. Алев се шегува с Умут, че ще си промени физиономията и ще стане същият като Нурсема, винаги сърдит. Доа моли Мустафа за помощ да изненада Фатих за рождения му ден. Мустафа веднага се съгласява. Пембе разказва на Абдулах за желанието на Нурсема да представи творбите си в галерия на свой приятел. Абдулах се съгласява, щом научава, че е познат на Алев. Фатих се прибира и разказва на Доа, че се е сдърпал с баща си заради закупения хотел. На Доа не й се нрави фактът, че Фатих и Кайхан са съдружници. Абдулах съобщава на Нурсема, че може да представи творбите си в галерията, в която иска. Насаме Пембе споделя с Абдулах, че Нурсема вече не ги слуша и трябва да я омъжат. Пембе предлага да я омъжат за сина на техен познат. Абдулах се съгласява. Алев, Мустафа и Доа изненадват Фатих за рождения му ден в офиса му. Абдулах предлага на Алев да я черпи кафе. Йомер звъни на Кайхан и настоява да се срещнат след час. За подобно съдържание харесайте видеото и се абонирайте за следващия видеоклип.